Втората среща за вечерта е категория до 70 кг. Два рунда по 5 минути. Синият ъгъл, Емил Димитров. Срещу него в червеният ъгъл, Николай Стоянов. Двамата бойци са тренирали заедно борба, но в модерния свят на ММА искат да се докажат кой е по-добър от тях, когато в боя се включат удари с ръце, ритници с крака и ключове. Моля, подивайте тези смели мъже, които са тук заради вас, жителите на Симитли! В синята ъгъл на ринга! Червеният ъгъл, Николай Стоянов! Репер на добоя Росен Русев. Влизи вътре, бе, влизи, бе, влизи му, бе, излизи, върти настрани. Вече те подготвя за андара. Удари в главата.
Шамо, пръщай го, шама. Хвани на тригони. Удри в главата, шама. Ръката. Натисни го, бе. Шамо, пръщай. Дишай то. Хъцето му падна. Айде, Емиле, гранате пауз. Айде, изправяй. Излези от там, бе. Ръката са му разтворени, излези. Шама, дръж го. Дишай, дишай и работи. Не забравяй да дишаш. Айде, по-интензивно, по-интензивно. Върти настрани, айде. Позиционирай го първо и почвам. Време! Стоп! Време! Ара бе, шама, пускай тая крака, бе. Айде, комбинирай. Айде, повече лято ти работи, бе. Свалей, свалей. Свалей, свалей. Свалей. Айде, гютина. Ръката, връщай го, бе, връщай го и отгоре върху него, бе. Дръж. Връщай го пак. Айде, миле. Айде, бе, миле. Мини отзад, смени позиция. Смени позицията, удари. Шама, шама, хвани му пикът. Събри, шама. Първи към му. Задръж, задръж, удари. Шама, удари, удари, гранта там, хайде. Стоп! Прави! Дишайте! Пай! Айде! Време е! Време е да се приключи! Айде! Повече! Да, лева! Удари! Удари! Пани крека! Пани крека!
Хайде, хайде, внимание и след началото. Бути го в къса с другия трагер. Бути го в къса. Благодаря. На нова съдийски гладца е състезателят от синия тъгъл Емил Димитров!